на тангра? Не, това коя. Да, това коя. Това коя. Това коя. Не, не. Според теб, какви са тия украшения? Да, дядо. Добре, хайде. Искаме да те питаме, знаеш ли какво означава тези украшения? Изключително богата колекция от красиви амулети, би ги нарекал. И неща свързани с тотемните хералдически представи на старите българи, на старите предци. Дядо, а от какво е този нокът? Това е естествен, истински нокът от мечка. И то от предната лапа на мечка, вероятно на голяма мечка. Той има чисто така трофейна стойност. Но вече с символите, които са сложени на него, той представлява и украшение и тотемен знак, който пази човека, който го носи. Тук също виждаме символи, които са свързани с тотемните представи на старите българи, с митологията. Това е символа на змията, образа на мечката, отново на змия. Знаците, които са изписани, са глаголически и доколкото ги разчитам, тук пише БАГАТУР. А дядо, този символ какво означава? Това е седмолъчната розета от плиска. Но в крайна сметка това се е превърнало в един от значимите знаци за съвременните българи и те ги използват, а имат връзка със своите предци. Това е едно великолепно украшение, което съчетава полускъпоценния камък, розов кварц, но най-важното е във формата на щит. Тук отново е изобразен тангриския знак, който представлява подаване на познанието от космоса към земята, по-точно към народността на българите. Еха! Колко тайни може да разкрием тези амулети? Да тръгнем по техните следи. Здравейте и добре дошли в първия клип от поредицата Заветите на предците. Може да оставите по един палец нагоре, ако клипът ви е харесал, да се абонирате с камбанка, разбира се, за да не пропускате новите и все по-интересни видеа. И това беше от нас. Чао!